Так, на другата страна. Така. Полека, напред. Полека. Плук, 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 плук. Така, браво, браво, браво. Хайде, станувай, хоп. Хайде, косо, рековме, гледай се, обрзуеш така. Хайде. Така, напред, колената споени, разшири ги ноги. Така, айде на другата страна се. Пусти се малце залед да вземеш. Така. Така, така, айде сега малце на лево, ти иди на десно, така, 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 айде, сега пусти се малце по-бързо ако така. Така, айде, браво, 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 спуст, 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 браво, шивай, сяка е отвореното пикнице. Това е така, плукче да подзакочиш, така. Така. Така, браво. Колената споени. Браво. Шивай там, лайд.